Кабиле – един древен град на река Тунджа. Здравейте, ние сме ученици от училище Петко Рачов Славейков, град Ямбол. Гордеем се, че нашият град има многогодишна история. Той е създаден преди повече от 1700 години, още преди създаването на българската държава. През 293 година римският император Диоклециан предприема пътуване по тези земи. Пътят на императора минавал точно през мястото, където сега се намира Ямбол и където вероятно е имало някакво малко селище. Императорът бил удивен от плодородните земи, от красивата природа, от добрите условия за живот и решил, че на това място трябва да има град. И то не какъв да е, а голям и хубав град с божественото име Диосполис, град на Зевс. През многогодишната си история град Ямбол се назовавал с различни имена – Диосполис, Дамполис, Дабилино, Ямбол. Но плодородните земи под долината на река Тунджа са били заселени още от най-дълбока древност. В югоизточна България, на около 5 км от съвременния град Ямбол, се намира Кабиле, античен градски център от времето на Александър Велики и неговият баща Филип II. Древното селище е разположено върху плато, близо до големия завой на река Тунджа, там където реката променя рязко посоката на своето течение и се устремява на юг към района на днешния град Одрин, за да се влее в река Марица. Акрополът на древния град е на запад от платото върху скалистото възвишение Зайчи връх, Талшан тепе, най-източната част от планинската верига на Средна гора. Фрагменти от древни керамични съдове се откриват и днес по стръмните склонове на Зайчи връх, което доказва, че не само платото, закътано в завоя на реката, но и склоновете на възвишението са обитавани през античността. Зайчи връх предоставя на посетителите на мястото красива гледка към Тракийската равнина и долината на река Тунджа. При ясно време в далечината на север се забелязват силуетът на най-близките старопланински върхове. Името на градския център Кабиле се свързва с името на богинята Кибела, която траките почитали светилище на скалния венец. Началото на организирания градски живот на това място се отнася към времето на Филип II и Александър Велики, за което свидетелстват както монетните находки с образа на владетелите, така и множеството амфори за търговия с вино от Егейските острови Хиос и Тасос. През 3 век преди Христа в Кабиле се секат сребърни монети с изображението на статуята на богинята Артемида Фосфорос, символ на града. Неговите жители заменят царската власт с градски съвет и се превръщат в единствения полис във вътрешността на древна Тракия. Завладян от римляните през 72 година преди Христа, Кабиле процъфтява като транспортен, военен и търговски център на римската провинция Тракия. Останките от изградените през този период терми, римски бани, обществени сгради, казармени помещения, градски порти и крепостни стени са разкрити при археологически разкопки. Те впечатляват с мащабите на строителството и умението на майсторите от римската императорска епоха. Монументална трикорабна базилика с мозаични подове и по-малка еднокорабна с баптистерии, басейн, използван при кръщение, се отнася към 4 век след Христа. Те свидетелстват за най-ранния период в града след въвеждането на християнството. През 583 година градският център е превзет и унищожен от аварите.
От този период е намерено съкровище от 64 златни монети. Древният град Кабили и неговата околност, съвременният град Ямбол са интересна възможност да се опознае необикновеното минало на региона, а пътуването към един от античните градове в Тракия се заслужава.